След Калиманци, посока Аксаково. Ето тук има. Тук. Интересното е, че на локацията на Google Maps, всъщност, ето вижда се тук в далечината, на локацията на Google Maps тези бабунки не се виждат. Няма такива изобщо запръстявания, може би. Обаче, тук са изключително много в момента. Тези купчени пръста. Ето. И нататък има още едно голямо струпване на отпадъци.